Виртуозни музиканти, начало с именития цигулар професор Марио Хусен, наричан българският Паганини, отново са в Несебър. Поводът е второто издание на фестивала за класическа музика Месембрия Орфика, което събира почитатели на изисканата, чувствена и интелигентна музика, представена въздействащо насред руините на базиликата Света София, позната още като Старата митрополия в Несебър. Кметът на града Николай Димитров откри фестивала, като сподели, че е много щастлив от факта, че Месембрия Орфика се случва за втора поредна година в Несебър. Дами и господа, скъпи приятели, за мен е удоволствие да сме заедно на вторият фестивал за класическа музика Месембрия Орфика. Този фестивал придобива все по-голяма популярност. Ние миналата година с моят приятел професор Марио Хусен започнахме тази идея, която обсъждахме няколко години преди това. Аз съм щастлив и доволен, че тази година отново сме пак заедно на този уикенд, на който вие ще се насладите на прекрасното изкуство на всички тези наши добри приятели и музиканти. Искам усмивките да ни слизат и доброто настроение от вашите лица. Желая ви приятно слушане! Последваха вълнуващи изпълнения на Моцарт, Шуман, Цезар, Франк, а притихналата публика в центъра на Стария град слушаше в захлас класическите произведения, представени от световно известни музиканти. Концертите продължават и на 10 и на 11 септември. В съботната вечер почитателите на класическата музика ще се насладят на танго и джаз от Астор Пиацола, Шулце и Пирон. В неделя, 11 септември, на Старата митрополия ще прозвучат класически произведения на Вивалди, Бах и Корели.